Здравейте хора! Аз съм... И аз не знам кой съм, не знам какво правя, не знам що снимам клипове. Ще прави 24 часа от стрим, ако някой го гледа. Никола! Добре, сега това мисля да е... И аз не знам. Добре, изчайте да се сетя нещо. Докато се сетя, гледайте както щу. Какво, мен да гледаш? Не, да казах да гледат както щу. И дами и господа, това е великия Никола. Да знаете, че аз скоро отивам на море. Отивам на море. И може би от... Махам зъбите, боже, няма клипове. Да, бе, не го слушайте то. Така. Този клип ще ви кажа, че нали, това ще го нареча като влог, нали, първи епизод. И понеже пуснах клипа без да искам и не знам какво да правя, ще ви покажа великата тетрадка, с която благодарение на нея реших да снимам клипове. Не ме питайте защо, просто не знам и аз. Какво се извършва със съдействието на мен? Така. Искам да ви покажа. Тук има няколко книги, тук не знам много хубаво ли ще ги виждате, не знам. Дайте само поместя малко камерата, така. Добре, точно това. И как наръчник за водене на битки. Може да си го закупите, нали, от различни места, в библиотеки и в такива места. Може да си го закупите. Никога не говори сега, моля. Нали, тук ти показват много неща, нали. Просто показвам наръчници, които имам два. И подарих един на Freedom, имах 3, подарих един на Freedom, значи... Така. Ще ви прочета точно какво пише в книгата. В Майнкрафт никога не си сам Oh my fucking shits. От вражеско на... Ще оцелееш ли? Официалният Майнкрафт наръчник за водене на битки ще те научи за всичко, което трябва да знаеш, за да се защитиш от враждебно настроени чудовища и други играчи. Научи се да строиш укрепления, направи си броня и оръжие, залагай капани, побеждавай врага и в ръкопашен бой, оцелявай фада и в края. Ценните съвети на няколко експерта по Майнкрафт ще ти помогнат бързо да се превърнеш в страховит воин. Тази книга е 9+, да знаете. Така. Втората е за работа с червения камък или по-скоро Redstone. Казва се Майнкрафт, наръчник за работа с червен камък. Сега ще ви прочета и неговото такова. Добре дошъл в наелектризирания свят на червения камък. Независимо дали играеш в творчески режим или оцеляване, червеният камък е невероятен материал, който разкрива огромни възможности в Майнкрафт. В официалния Майнкрафт наръчник за работа с червен камък ще намериш стъпка по стъпка обяснение как да сложиш както основни логически вериги, така и по-сложни механизми с помощта на червения камък. В крайна сметка в Майнкрафт е като в истински живот, за да задвиждаш нещо. Ти трябва подходяща електроника и правилно блокче червен камък. Книгата ще ти помогне да създадеш страхотни капани и мощни оръдия. Така че никога повече да не се страхуваш от атаки на крипъри. И още виж невероятните творения на най-добрите строители с червен камък сред феновете на играта. Готов ли си? Червенокаменните вериги те очакват. И тя също е 9+. Мога да ви кажа, че по принцип струва 14,90. Тук в началото е така, другата е пък на мечове. Така. Не бих ви чел книгата цялата.
тук може да се прави TNT оръдие, с което с Freedom участвах в един клип, но излъгахме, че съм токсик желе. Тук е този капан с лавата, където го направихме пак. С него отваряш честа и той те хвърля в лавата. Дори мисля, майче мога да го покажа. Не знам, просто. И двойното заредено оръжие там с TNT-то, да. Общо взето това са книгите, нали, на Майнкрафт. Не знам какво друго мога да ви покажа в този влог. Една секунда. Здравейте, хора! Някой вижда ли изобщо очилата? Аз ги служих да съм по-готина, не си... Добре, това не знам за какво го сложих. Но какво друго мога да ви покажа? Мога да ви покажа моята вишка. Точно на тръст е там геймърските. Има 3 скорости. Червената е най-бързата, аз винаги играя с нея. Тук подложката ми е на Neo, лаптопа ми е Acer, камерата ми е на Deluxe. Чайте само да прехвърля. Общо взето, колко са на клипа? Гледам да е 17 минути там някъде. Не знам хубаво ли ще се получи този влог, защото много не знам какво да правим. Затова аз само за малко ще пазирам. Така, опа, кистия. Така. Марко ми звъни. Ай, чакай, снимаме. Ще почнем да говоря. Напиши му само, че снимаме за малко влог, след малко свършваме. Кажи след малко. Кажи му след малко, че е само за такова. Ти като гледам май вече имам бая 219 показвания на всички клипове и 4 абоната. Дори G3 просто BG се е абонирал за мен. Така, този клип... Уау! Не очаквах на... Не очаквах на този клип. Да има 104, бе. Кога? Фантастичната четворка! От 7 август в кината. Гледай трейлера. Добре, не бих го гледал. Ами хора, не знам, този влог беше много готин, но ударете едно харесване, за да където се опитах и вече ще почвам да гледам да правя похвалим, просто това ми е първия влог и няма да гледам да правя чак толкова. Добре хора, този клип не знам как ще го нарича, мисля влог епизод първи. Може да правя откритове, не знам, но за сега